Благодаря отново, господин Председател. Господин Министър, колеги! Отново на моя приемна, само че в село Труд, община Марица, бе поставен въпрос за преустройство на съществуващо кръстовище на път II-64 Карлово, Баня, Долна Мухала, Труд, пътен възел Труд, Пловдив, при километър 48+728 и път III-606, Голям Чардак, Малък Чардак, Строево, това е пътя Труд, Пловдив, което към момента осигурява обслужване на превозни средства само за посоката Карлово-Пловдив. Искането на жителите на село Труд и на населените места в посоката село Строево и другите посочения път е то да бъде преобразувано в кръгово с цел осигуряване обслужването на всички направления при съответните условия за безопасност на движението. Създаването на кръгово кръстовище на пътя между селата Строево и Труд ще подпомогне превенцията на пътно-транспортни произшествия и ще улесни движението, имайки предвид, че в момента през село Труд преминават и тежкотоварни автомобили, обслужващи източната индустриална зона на община Марица. По информация на община Марица, на чиято територия се намира кръстовището, към края на 2016 има готов проект и са приключили всички отчуждителни процедури. Пътят е част от републиканската пътна мрежа и неговото преустройство е изцяло в правомощията на Агенция пътна инфраструктура. Въпреки всички дадени до този момент обещания, вече 2 години, реконструкцията не е вписана в приоритетните. Моят въпрос към вас е, кога от Агенция пътна инфраструктура предвиждат реконструкция на пътя и има ли предвидени средства за това? Благодаря ви. Господин министър, заповядайте. Имате думата за отговор. Благодаря, господин председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Търновалийски. Изграждането на кръгово кръстовище на път II-64 от Карлово, Баня, Долна Махала, Труд, пътен възел Труд до Пловдив през километър 48+278 и път III-606, Голям Чардак, Малък Чардак, Строево, Труд, Пловдив е заложено в инвестиционната програма на Агенция пътна инфраструктура за 2018 година. Тоест, осигурено е финансирането за изграждането на това кръгово кръстовище. През 2015 година за реализацията на обекта е сключено споразумение между АПИ и община Марица, съгласно което общината следва да изготви проектната документация да обезпечи терен на обекта, а АПИ да организира и финансира извършването на всички необходими работи за строителството на кръстовището. Директорът на областно пътно управление Пловдив е упълномощен от председателя на управителния съвет на АПИ да утвърди изготвената от общината проектна документация за обект. Стандартна наша процедура. През есента на 2017 година община Марица е изпълнила своите ангажименти по споразумението, като е представила в агенцията утвърдена проектна документация, подробен устройствен план, парцеларен план, комплексен доклад за оценка на съответствието и договор за дарение на засегнатите части от общинските имоти. През декември 2017 АПИ внесе в МРРБ проектната документация за издаване на разрешение за строеж на обект. Междувременно агенцията подготви вече в минало време обявяването на тръжни процедури за избор на изпълнител за строително-монтажните работи и, разбира се, строителния надзор на обекта. Планира се процедурите да стартират до края на месец май тази година. В случай, че решенията за избор на изпълнител не бъдат обжалвани, се очаква изграждането на кръгото кръстовище ще започне още през настоящата година. Даже да не казвам края на май, веднага да обявявам кога ще обявим обществената поръчка, подготвена като документация. Вторника, срядата, 9 май, след празниците. Средствата за реализация на обекта са осигурени, както споменах, от бюджета. Предвидени са 1 100 000 лева, което е прогнозната стойност по дареният ни от община Марица инвестиционен проект. Благодаря ви. Благодаря, господин министър. Господин Търновалийски, за отношение към отговора, имате думата. Господин председател, уважаеми господин министър, колеги. Господин министър, щях да се оттегля въпроса, ако в момента вие прочетахте това, което сте отговорили на колегите Лазаров и Попов. Единствената разлика във вашия отговор е в срока, в който ще бъде възложена обществената поръчка. В техния отговор казвате април, сега на мен отговаряте май. Именно това кара жителите и ползващите това кръстовище да са неспокойни, защото усещат, че нещо не се случва така, както се обещава. Защото вашия отговор
до колегите Лазаров и Попов, беше шумно отразен в медиите с едни огромни благодарности от кмета и от жителите за това, че те са свършили много работа, а всъщност това е задължение на държавата, но това е друга тема. Така че това, което и мен ме притеснява и хората, които са ми поставили този въпрос, е, че отново срока се променя и аз разчитам, че няма да има втори въпрос от моя страна по тази тема към вас. И когато отговаряме, нека да бъдем точни и коректни към нашите съграждани, към всички български граждани, разбира се, особено вие като министър. Благодаря. Благодаря, господин Търновалийски. Господин министър, вероятно ще допълните отговора с оглед на правилното уточнение. Имате думата. Благодаря, господин председател. Дами и господа народни представители, уважаеми господин Търновалийски, изключително прав сте в случая, но аз ви уверявам, конкретният срок, който ще стартира обществената поръчка, 9 май ще стартира обществената поръчка и се ангажирам заради този месец забавяне. По-скоро не, месец, аз споменах края на месец април. Между края на месец април и 9 май може да го приемем, че има около 15-20 дена забавяне. Аз ще изискам със заповедта за назначаване на комисията, която ще разглежда офертите подадени, да бъде наваксан този срок с по-акуратна, по-бърза и по-ефективна работа на тръжната комисия, за да не остават гражданите, специално на село Труд, с убеждението, че ще забавим нещата. Но аз мисля, че след наистина неколкократно задавани въпроси, не само от вашите колеги, а в предходни народни събрания, ангажимента, който има държавата, както споменахте, изпълнителната власт, в рамките на този мандат ще бъде свършен, т.е. финансов ресурс е осигурен, ще стартира изграждането, за няколко месеца ще го и приключим. Дай Боже, ако няма обжалване на тръжната процедура, да бъде и в рамките на тази година. Благодаря ви.